гости от Пловдив на пазара с натурални продукти. Това е по-финно. Мога да звъня на Голям интерес. Това е по-финно за пици и козунаци. Голям интерес към брашното на Павел Стоименов. Препоръчат да се смесват. Аз след това правих и разбрах колко е по-место, колко по-добре става. Много хора задават въпроса защо брашното на Павел Стоименов е в Гърция. Фабриката му е там, прави се с българска пшеница и за първи път започва да се дистрибутира и в България. Именно от тук. Ще има и български етикети съвсем скоро. Да, но Миленчето сега каже, че е добре да се смесват зеленото и синьото. Да. Благодаря. Да виждате и цветчетата, вече красят къщичките. Ето и машината за пуканки. Много неща предстоят.